Министър Крумова посочи, че миналата година е била доста активна за управляващите органи, които трябвало да приключат докладването и отчитането на всички оперативни програми от 2007 до 2013 година. Например, оперативна програма развитие на човешките ресурси, които към настоящия момент вече има 44% договорени средства от Европейския социален фонд и 12% реално разплатени. Оперативната програма транспорт и транспортна инфраструктура с 43% договорени и с 9% реално изплатени средства. Оперативна програма иновация и конкурентоспособност с 37% договорени и 10% реално изплатени средства. Това е на фона на общото договаряне в размер на 30% от бюджета на програмите и около 7% изпълнение на бюджета на програмите като реално изплатени средства в края на 2016 година. Министър Крумова подчерта, че друга задача, по която се работи, е опростяването на правилата и процедурите за изпълнение на програмите и проектите по европейските структурни инвестиционни фондове. Това е ключово значение, за да се осигури намаляване на административната тежест за бенефициентите по проектите, като в същото време улеснява и достъпа до европейските средства. Ние, както казах, работим вече отдавна по този въпрос, а предстои да се приеме и национална методология за единна ставка за организация и управление, за разходите за организация и управление по проектите, финансирани от европейските структурни инвестиционни фондове, която трябва да бъде приета на Министерски съвет и ние ще я приемем в рамките на мандата на служебното правителство. Вицепремиерът подчерта, че е важно да бъде продължен конструктивният и активен диалог с Европейската комисия.